Няци! Добър ден! Хора! Днес ще хейтим един копанар, който му обиди. Сега ще видим убита. И ще се върнем. Подвръщаме. Имам буквално връщане. Ще го направим. Не само известен, а и унижен. 14 от 19 човека са истински. И благодаря за донатите, хора. Без искам, хора. Това трябва да го изрежем, а няма как. Защото не мога. Добре, нека да отидем в канала ми и да започнем хейта. Защото не мога да не хейта някой. За пръв път. Честно ви казвам. А той решил да ми се прави на готи. Тук започна бъгва, хора. Извинете за непостижимия. И аз не знам какво говорим. И повторно благодаря за 19-те абоната, които дават от вас. И ви благодаря за всичко, което сте направили до сега за мен, хора. И 19-те абоната са напълно истински. Хора, не се чудете защо стават такива шумове. Телевизията работи. Да, то шум не го. Добре, да спрем. Сега отиваме на шортс. Да видя на какъв са прави тос. Сега, хора. Влизаме в третото ни клипче. Което е с 240... Скромнеш, няма да имаш каче. Тук съм да ви кажа, хора. Не сме тук за теб, бе. Ще е доста странно да съм гол тук и да опитвам да оцелея. Голи оплашени. Знаеш ли, което съм правил, както започнах амишите? Трябва да гледам, хора. Ето, голи оплашени. Нямахме течаща вода, нито електричество. Имахме кон и файтон. Започнах да работя като бях на 5. Когато бях на 10, орях нива с впряг коне. Сега, хора, влизаме в акаунта на този човек. Боби Гейм. 1, 2, 3. Той се прави на много слаб, ама като му погледнете муцката. Каква муцка има? Затова искам да отида при англичани. Трябваше да чакам 6 години. Нали сещате? Мистер Тралала. Ю баналала. Работих в строителството и започнах свой дърводелски бизнес. Мога да правя почти сега ще гледам ме. И живеем извън цивилизацията, така че ще е като връщане във времето обратно към живота на амишите. Това нещо. Ще съм гол. Тате, отивам да уча по история. Тате, отивам да уча по история. Да ти кажа, че имаме две същите момичета в нашия клас. Как позна? Аз съм 5 клас. Ти кой си, бе? Защото според амишите... О, не, тук започна да се събличат, аз не мога показвам. Но аз реших, че... Полека времето по-скоро да се преговарям, защото днес имам история. По-скоро аз забравих, че нямаме човека в бюрото, а утре го имаме. За това чучувам да преговаря. Да, добре. Отивам, защо се обляква като му дете? Няма значение, че се обляква нещо като му дете. То се много кринча, защо не ти смени тениската, бе? Сега няма да преговарям, аз ще си игра да телефона. Олеле. Ох, мале. И спри. И първо умри. искам да ти кажа, че си много кринджав. На първо място. На второ място.
Си много кринджав. И на трето място е така. Трябва да правите и дистанционно. Пак ли аз не прибрала кола? Наша врана коса спи. Това и разкостя. Ще и разкост? Нищо. Шаварма така. Но се продяжва. В училище ми се подигравах, че съм клёптава. Приятелът ми беше Алекса Анорекса. Но използвах това като година. Започнах да ходя на фитнес с мускули. Сега Колко време ще я биже? Шаварма! Измислиш синдрата по другия път. участвам в предизвикателство. Чао, брате, мога вече... През 2017 ми подмениха стана.